Давайте, зрители! Това са едни лесни 100 000 лева. Само трябва да познаете коя е думата на екрана пред вас. То думата е майка. Това е повече от ясно, всеки ще го познае. Една липсваща буква. На екрана имаме М и кратко К, А. Коя е липсващата гласна? И помнете, 100 000 лева. Само позвонете на телефона, изписан на екрана ви. Думата е майка, сигурен съм. Бабо, може ли да звъня по телефона? В студиото е настанала тишина. Никой не звъни. Хайде, зрители, да не би да са ви излишни 100 000 лева. Ама ето, аз звъня. Думата е майка. Добре, ще ви дам единствен жокер. Думата на екрана е човекът, който ви е родил. Хайде, 100 000 лева са пред вас. Само се обадете и кажете буквата. Ама да, аз я знам. Драги зрители, аз съм разочарована. Нима никой от вас не знае буквата. Като се замисля, не е толкова